Говорит мама. Кьюти. Здравейте, драги зрители! Здравейте, драги зрители, да! Хайди, пълзи. Опа! Авария! Авария ли? Ебе! Тати, здравейте, драги зрители! Тати, Вели! Кой вика Вели? Кой вика Вели? Кой този Вели? Вели! И тази голяма гъва. Какво си правим тази голямата гъва? Ей, дупи! Мами! Вели! Малко дупи! Вели! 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 Кой си лапа пръстици? Вели! Кой си лапа пръстици? Дупи! Ети, мамо! Ебе!